Добро утро, добър ден, добър вечер. Добре дошъл. Днеска ще видео, където днеска ще играем волейбол част 5. Ето това игрище най-вече в залата. Нали те? Не само вкъщи. И само да ви кажем, специално сме се записали час в тази зала, само да снимаме. Точно така. Така че това е само заради вас и само заради вас. Така че... Сега ще кажем какво ще правим. С тази топка, с елоне там скрин, ще го сложим и тук. Първо ще загреем и ще почнем подаване. После с този скрин, който ви го показах, слагаме го там. На 3 метър от другата страна. Да. И аз му забивам. И аз посрещам. той посреща. После с този скрин и аз съм горе и му забивам и той ще прави блок. Точно така. И това е замисъла на днескашния епизод, така че нека седем там долу и да ви показваме. И приятно видео, ви пожелавам. Настанете се удобно, вземете нещо за пиене, за хапване. Че този епизод ще бъде един от най-яките. И плюс това, лайк, subscribe и споделите на приятели и те да се научат да играят волейбол. Точно така. Ако искате да се научите, елате в нашия най-добър отбор и то е ВК Перун Варна. В спортна зала всеки тренира. ден имаме тренировки по час и половина с най-якия треньор Пламен Николов. Така. И ако имате мерак, може и да стане от вас национален отбор. Не национален отбор, състезатели в националния отбор. Точно новото бъдеще на България. волейбол. И като цяло. Приятно Гледане. Здравейте, сега както виждате вече сме долу. Нагоре с моя приятел Максим, съотборника на нашия отбор. Националния отбор. И сега тук ще си подавам малко и после, ако останете до края на видеото, ще виждате какво ще стане. Точно така, как е после, защото да видите какво представлява.
Това беше подаванията от нас. Заиграхме едно хубаво. Тъй сега преминаваме към атаката. И сега минаваме на мощната атака. Къде ще го забивам? На него.
И така, това беше атаката, тъй че сега преминаваме към блока. И така, извинявам се, че нямаше блок в днескашното видео, но в момента часа е 7:48, днес не става много късно, нямахме никаква енергия, защото преди това имахме тренировка, след това имахме тренировка, направихме загрявка, всичко, само за да видите ние какво правим, когато ние искаме ние да тренираме, а пък нямаме възможността, но имаме залата, имаме и 2 топки. И да, сега в момента остана само и така хубавичко да си поликна, наядох се и че, така че да, надявам се клипа да е харесал, следващото видео в залата ще бъде по-хубаво, почти ви гарантирам. Така че да, от мен е чао и се видим някой следващ път. Виж другото, виж кой яко емотиконче.